Здравейте, аз съм Майстор Шано Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Има апдейт на играта и мисля, че вече ако си изчиста къща ще ми остане запазена, изчистена, но това няма никакво значение. Лошата новина е, че все още нямаме имейли за работа, което значи, че ще трябва да закупим къща за ремонт, понеже предният път правих тази, днес ще закупя ето тази. Къщата отвън изглежда чиста, пък да видим... Какво е това? Аз купих къща на баба Яга, ми се струва. Леле мале, тук ще си падне доста чистене. Ами готови сме с почистването, както виждате останаха някакви две непочистени петна, но никъде не ми показва къде трябва да изчистя и затова просто ще ги оставя така, надявам се в последствие да ги премахна. Така, сега ще ви кажа как съм разпределил стаите. Тук ще бъде спалнята, тук ще бъде коридор и като трапезария, понеже няма къде другаде да сложа маса и това ще си бъде кухнята, това ще си бъде банята. Къщата е наистина мъничка, затова ще трябва така да ги понабутам нещата, но вярвам, че ще стане страхотно. Ето че с боядисването на първата стая сме готови. Отново реших да затъмня при прозорците, а основният цвят да бъде малко по-светъл. Както винаги започвам с монтажът на парното, понеже трябва да се съобразяваме с инсталациите в къщата. Подът го замених с абсолютно същият, само че когато е нов виждате, че направо блести. След като сме готови с основното, е време да започнем и да обзавеждаме. Понеже не разполагам с много пространство и трябва да купя по-компактна маса, като... Оу, тази изглежда страхотно. Така. Естествено, къща няма да бъде за много хора, така че няма да бъде проблем да сложа един стол и два от тук. Сега трябва да избера един стол според масата и мисля, че ето този ще седи доста добре. Така, поставям един от тази страна. Сега да ги завъртя. Хайде върти се, бе. От тук един и ще събера ли още един? Да, само че този ще трябва да го мръдна малко по-насам. Направо да отиде под масата. И вуаля, готови сме. Понеже естествено това ще се ползва и за коридор, за това ще закупя ето това гардеробче и ще го сложа да речем ето тук, за да не бъде плътно до вратата. Освен това трябва да имаме и място за обувки, за това ще купим едно шкафче за обувки плюс закачалка и ще го поставим ето тук. Готови сме с първата стая и сега ще ви я покажа. Когато влезете имате стелка Welcome, след което добавих и едно цветенце за декорация и Зайо Байо, който много ме кефи. Освен това добавих и едно огледало, понеже всеки би искал да се огледа преди да излезе. Добавих един часовник, за да се знае колко е часът, едно хубаво полилейче и една ваза на маста. Освен това добавих като за финал ето тази картина и с тази стая приключваме така. Сега се заемаме с спалнята, като отново ще започнем с монтирането на радиаторът. Thank you.
Ето, че сме готови с боядисването. Добавих лайм грин около прозорците, иначе по-светло-зелено по стените и подът естествено само го почистихме. Сега трябва да определим какво легло ще закупим в тази стая. Не трябва да бъде твърде голямо, понеже тя е доста мъничка, така че едно единично ще ни свърши прекрасна работа. Ето, това ми изглежда чудесно и мога да го сложа ето така. Сега е време и да закупим гардероб. Искам гардероба да го сложа ето тук, така че да мога тук да наредя други неща, но да видим дали ще има толкова малко гардеробче. Така, това ми се струва мъничко. Я да видим. Охо, прекрасно, уцелихме го. Така, да го поставим ето тук. А пък тук сега ще сложа една малка масичка, телевизорче и други глупости. Готови сме с спалнята и е време да ви я покажа. Веднага виждаме леглото, след това една нощна лампа, полилеят е този. Тук виждаме гардеробът, едно малко шкафче, върху което има книга. Друг по-голям шкаф, върху който пък може да намерим папка с някакви документи. И накрая завършваме с телевизорът. Дойде време да се погрижим и за кухнята. Както виждате, реших да сложа различни плочки на стената от пода, но подът ми харесва изключително много, а пък останалата част я боядисах в кремаво. Първото нещо, което ще закупя е полилей, понеже навън започва да се стъмва и ще стане доста неприятно тук. Понеже не е удобно да бъде полилей в кухнята, затова просто ще наслагам лунички. След като имаме светлина, е време да започнем и с закупуване на инсталацията. Така, ще започнем с закупуването на някакъв хладилник. Не ми се дават толкова луди пари за някакъв си хладилник, затова ще закупя някой по-бюджетен, като ето този. Ще го поставя ето тук, мале, това нещо е наистина доста голямо. И след това, естествено, трябва да закупя останалата част от кухнята, обаче няма да бъде цяла или пък ето тази, ще се събере ли, моля ти се събери се, ами не, твърде голяма е за жалост, обаче така трябва нещо по-компактно. Да речем, ето това нещо, о, прекрасно, пасва си почти идеално, но това няма значение, останалите неща ще ги закупим по-отделно. Така. Слагаме абсорбаторът, ето тук, след което поставихме и котлона точно под абсорбатора и сега ще закупим още някои екстри, като да речем ето тази кафе машина и нищо не ми пречи, опа, всъщност май ми пречи малко, ще стърчи от тук. Ами добре, от тази страна котлонът ще се събере, супер! Даже това нещо ще го преместя малко по-наляво, за да не бъде толкова близо, заедно с това и готово. Ами това ще бъде нашата кухня, както виждате тя е доста тесничка, така че няма да я претъпквам. И последната стая, с която ще си имам работа, е банята. Той сме със смяната на плочките по стената и по пода. Много се надявам съвсем скоро да добавят други плочки, понеже всички, които са на пазара, изобщо не ми харесват и просто съм принуден да слагам някакви, ето такива, случайни. Ето, че днес за първи път ще монтирам и душ кабина, така че това ще бъде интересно да видим. Защо е така под наклон обаче? Оу! Това ще бъде подът. Добре.
Лично аз не предпочитам да се къпя в душ кабина, понеже ме е страх да не се задуша. Така, слагаме това, сега стъклата. Добре, аха, това са кранчетата. Така, монтираме. Бръм, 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 бръм. Готови сме. Това стъкло, това стъкло. Оле-ле, мале. Така. Дръжката. Ой, болч има към това. И тези стъкла. Оф, тук ли трябва да го правя същото, бе? Така. Карваме. И... Още ли има, бе? Това нещо много сложно било. Аз си мислех, че е по-лесно. Много болчета, много чудо, но е важно да направим гробницата сигурна. Някой като влезе да не може да излезе после. Сега това и ето, че сме готови. Монтирахме първата си душ кабина. Продължаваме с монтирането на малка компактна туалетна. И като за финал ще добавим мивка. Нещо изключително важно, което трябва да добавя е огледало, само че ето така. Нека бъде в ето този цвят. Така. Бум и сме готови. Ау, не сме готови, трябва да го преместя. Не е централизирано. Бум, вече наистина сме готови. Та, нека сега влезем и видим целият резултат. Първо превърнах коридорът в едно уютно място, където може и да се яде. След което направихме спалнята, преминахме към кухнята и завършихме с тази прекрасна баня. Добре, мисля, че е време да видим и на колко ще бъде оценена тази къща. Надявам се поне на 50 000, но да видим какво мислят хората. Ето, че желанието ми беше изпълнено, няма как да откажа тази оферта. Дори получавам 1000 долара отгоре, аз исках 50, пък той предложи 51. Няма как да откажа, ето че вече имам доста повече пари от преди. Така че в следващият епизод ще мога да си позволя ето тази по-голяма къщичка. До тук ще приключвам с този епизод, надявам се да ви е харесал и къщата, която направих също да ви е харесала. Ако е така, може да го харесате, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и врича лияхте. Бай-бай!